Здравейте, прекрасни хора! Искам да ви пожелая честито Рождество, честита Коледа, много светли и топли празници, да имате всички вие, да имаме всички ние, топли и светли празници, които усещаме буквално как ни обединяват, как правят така, че наистина да се чувстваме като една общност, като едно истинско цяло. И точно в навечерието на новата година, на вече в енергията на Рождество Христово, онова, което искам да ви припомня, онова, което много искам да ти припомня, защото в живота на всеки един от нас има всякакви моменти. Палитрата от преживявания в живота на всеки един човек е съдържаща абсолютно всички цветове. Много често обаче ние като че ли имаме навика да насочваме вниманието си предимно към по-тъмните, по-сивите, по-мрачните краски от картината на живота ни. Обаче в живота ни има и хубави моменти. И е много важно на къде ще изберем да насочим вниманието си във всеки един момент и какво ще успеем да запомним от всеки един момент. Да, вече сме в края на тази година и преживяхме една наистина много-много шарена година. Година, която никак не беше лесна за много от нас. Година, в която имахме много сериозни центрофуги, както ги наричам аз, много сериозни емоционални обрати. Минахме през много-много неща. Минахме заедно и мисля, че за всеки един от нас беше много по-лесно и много по-приятно, когато усещаше тази невидима енергийна подкрепа на всички хора от нашата група. И когато сме заедно, когато сме обединени, когато си помагаме, когато си даваме точните напътствия в точния момент, тогава като че ли нещата наистина преминават в много по-лека фаза, въпреки че не винаги са били цветни, въпреки че не винаги ни е било лесно, въпреки че не винаги сме имали само хубави моменти. Но пък всички онези неща, които всъщност ние преживяхме, със сигурност са направили така, че да минем една голяма крачка напред. И онова, което искам да ви насърча, онова, което искам да те насърча, е нещо, което аз в момента сядам да направя. Нещо, което вече от много години в нашите студия, така тази практика е практикуваме и тя наистина е безкрайно полезна, защото в тази година имаше безкрайно прекрасни моменти. И е много важно да започнеш да тренираш ума си, така че да забелязва, да осъзнава и да запомни цялата тази година с прекрасните моменти, които са изминали. Ние като че ли имаме навика да си спомняме миналото по-скоро с трудностите, през които сме преминали, отколкото с някакви много-много приятни спомени. И понеже през тази година, колкото и да ти е било трудно, съм абсолютно уверена, че си имал своите магически моменти, своите моменти съкровища, своите моменти, в които си преживял онова вау, в които си почувствал как наистина правиш една енергийна крачка нагоре, своите моменти, в които си почувствал, че въпреки, че ти е било трудно, ти си създал от себе си една своя много-много по-добра версия. Онова, което точно в момента сядам да направя, е онова, което бих ти препоръчал да направиш в следващите няколко дни. Това, което направих и в нашите студия. Раздадох на всички, ние го правим, както казах, от много години, по един ето такъв лист, на който пише моята вълшебна 2018. Тук, разбира се, го виждаме огледално, защото когато правим лайфчета, картината обикновено е огледална. Ето това правя аз в момента. Седнала съм с моя празен лист, в който възнамерявам да опиша всички уау моменти, всички прекрасни моменти, макар и мънички такива, които съм преживяла тази година. И всъщност какво ще се случи тогава? Аз ще направя така, че да запомня тази година само с хубавите моменти, които съм имала. Трудностите са били стъпалцата, на които стъпвайки, ние продължаваме да вървим напред и нагоре. Но истинските съкровища от тази година
са онези скъпоценни преживявания, които си имал и които като че ли много бързо изтичат през пръстите на ръцете, които като че ли много лесно ги пускаме и така да останат някъде в миналото. Вземи си един специален лист. Напиши си най-отгоре моята вълшебна 2018 и започни да провокираш ума си малко по малко да започне да вади от спомените всички онези малки, големи и най-най-големи прекрасни неща, които си преживял през тази година. И ги записвай на твой лист. Дори не е нужно да бъдат в хронология. Просто когато се сетиш за нещо, записвай го на лист. В началото може би ума ти леко ще ти се възпротиви. Но ще усетиш как, ако продължаваш до края на годината да човъркаш, да ровичкаш в ума ти, да го провокираш, да ти съдейства, той ще започне да ти припомня все повече и все повече такива прекрасни моменти, които си имал. И тогава ще усетиш, че един такъв лист изобщо няма да ти стигне. Ще поискаш да вземеш нов. И тогава, завършвайки годината с всички прекрасни мигове, които си имал в нея, ти ще усетиш една огромна благодарност, която да избликне през сърцето ти. Ще усетиш колко много пълноцветна и пълнокръвна е била тази 2018. И нещо повече. Няма да позволиш на всички тези прекрасни моменти просто да си отидат ей така заедно с отиването на годината. А ще направиш така, че те да останат някъде записани. След като си напишеш твоето лище, след като го приключиш или две или три, защото на мен едно вярвам, че няма да ми стигне, сгъни го и го пъхни в някоя книга или в някой гардероб. Не на прекалено обичайно място. И един ден, може би след 5 или 10 години, може би през 2028, случайно ще намериш това лище и ще се върнеш във всичките тези моменти съкровища, които си имал и които си преживял през 2018. А може би тогава ще осъзнаеш, че онова, което през 2028 е станало вече твой начин на живот, може би ще осъзнаеш, че си го започнал точно през тази година, точно през 2018. Знаеш ли, когато бях намерила един от старите си дневници още като студентка, с изненада открих, че вътре бях записвала само негативните мисли, емоции и неща, които са ме владели. И тогава си казах така, добре де, ама не е възможно аз да съм преживявал само такива тъмни емоции, само такива невероятни прескачания в настроенията, невероятно тъжни неща. Би трябвало да съм имал и някакви хубави неща през това време, в което съм записвал тъжните неща. И тогава осъзнах, не защото съм преживяла само тъжни неща, а защото в онзи момент от живота си аз съм тренирала ума си точно в тази посока. Да вижда и да открива негативното. И затова негативното е било водещо в моя живот и затова онова, което аз съм записвала, са били негативните неща. Тогава, в този момент, веднага отворих един нов дневник. Дневник на моето сега, на моето настояще. И започнах да записвам всеки един ден само прекрасните неща, които са ми се случвали. И така аз тренирам ума си, ще осъзнаеш как малко по малко започваш да тренираш ума ти да търси хубавото в деня, да търси хубавото дори когато си в някаква негативна ситуация, да търси и да открива. Това е практика, това е упражнение на ума, това е мускул, емоционален мускул, който ще ти помага всеки път, когато ти се случва нещо, било той не чак толкова прекрасно и положително, ти да откриваш хубавото в него. И ти, най-важното, да запомняш хубавото в него. Това е изключително специално. Да си спомняш, да оставяш в съзнанието ти да бъдат запечатвани предимно хубавите моменти, предимно хубавите неща. Защото само заради тях има смисъл. Не, че тъжните моменти не са много ценна част от битието, не са много ценна част от това, което наричаме живот. В живота има и долу, и горе, и посредата. В живота има и много трудни моменти,
В живота има и много прекрасни моменти, но когато започнеш да тренираш ума си, да търси хубавото в това, което има около теб, ти ще повишава всеки път своята вибрация. Когато повиши своята вибрация, намирайки дори едно мъничко положително нещо в ситуацията, в която се намираш, когато насочиш вниманието си натам, ти повишаваш своята вибрация. Когато повишиш своята вибрация, ти започваш да привличаш към себе си още и още прекрасни неща, които да дойдат в живота ти. Ето това аз наричам енергията на Вселената. И когато започнеш да тренираш с малки стъпчици ума ти, да търси и да открива красивото, дори там, където е трудно, ще осъзнаеш как малко по малко Вселената ще започне да ти изпраща все повече красота, която да забелязваш. Ще откриеш, че малко по малко Вселената ще започне да ти връща все повече разкошни мигове, които да преживееш, възхитителни емоции, които да преминават през теб. Защото колкото повече забелязваш красивото, толкова повече Вселената ще ти изпраща красота, която да те заобикаля. Наистина това е моето време, което съм си отделила, за да започна моето листче, на което да запиша всички прекрасни неща, които ми се случиха през моята вълшебна 2018. Да, и аз имах неща през тази година, които бяха малко по-трудни и малко по-в нискочастотния регистър, но това е окей. Въпросът е, че стъпвайки на тях, започвайки да откривам и хубавите неща, осъзнавам, имам очи да оценя хубавото, което идва в живота ми. Много искам да споделя ето това спокойствие, което цари около мен. Може би виждаш тази невероятна планина, която има зад мен. Намирам се на уникално място, ситуирано много интересно между океана и планината, която се намира непосредствено до океана. Това е един възхитителен резорт, който толкова съм благодарна на архитектите, които са го проектирали, защото в него буквално можеш да усетиш как си ситуиран в самата природа, как си потопен вътре в самата природа и наистина усещаш тази абсолютна хармония. Много ми се иска да чуваш птичките, които чувам и аз в момента. Може би да те разведа мъничко да видиш от този възхитителен резорт. Баниан 3 се нарича, който е наистина доста на огромно пространство създаден и в който това, което виждам от тук, сега ще ти го покажа, е едно невероятно езеро. И дори в това езеро има лебеди. Ето сега ще обърна камерата, за да се опитам да ти покажа малко повече от това място. Тук наистина е много прекрасно, защото всеки ден ето такива. Виж колко е красива тази маса, тя е много типична за мястото, където се намирам. Всеки ден има ето такива инсенси и всеки ден инсенса, който палят, е абсолютно различен. Ще се движа бавно, за да можеш да добиеш истинска представа за хармонията. Всъщност, ето там е планината и когато има вечер лека мръня или мъгла, тази планина изглежда безкрайно мистична. Тук има едно уникално цъфнало цвете, което ухае великолепно. Виж колко е красиво. А между другото, сега ще ти покажа две други, които предстои да цъфнат. Много са красиви. Те са в момента на пъпка. Ето го едното. Е това. Ето това е другото. Тези пъпки предстои да цъфнат и много се надявам, докато съм тук,
да ги видя цъфнали. Много ми се иска да съм те заредила с тази изключителна хармония, с това изключително спокойствие. И много ми се иска да съм те вдъхновила, за да можеш да вземеш един лист. Един специален лист. Можеш да го украсиш по някакъв начин, така че наистина да усетиш, че това е нещо много специално. Да превърнеш това в свой ритуал. Запали си свещичка, запали си някакъв аромат в стаята, в която се намираш. И всъщност отдели си време, време на спокойствие, за да излезеш върху този лист или върху тези листа всички онези много специални моменти, които си имал в годината. Не пускай тези моменти да изтъкат между пръстите на ръцете ти. Не ги пускай просто така да си отидат. Запечатай ги върху лист, запечатай твоите спомени, запечатай твоите истински съкровища. Защото всеки един момент, който си преживял, защото всеки нов човек, който си срещнал през тази година, защото всеки един урок, който си научил, е истинско съкровище. И не бива да пускаш тези съкровища просто да си отидат заедно с старата година, просто да ги оставиш някъде там в миналото. Защото когато влезеш в труден период, когато влезеш в момент, в който си долу, ако просто отвориш този лист, който ще напишеш, ще видиш колко добре ще се почувстваш. Защото спомените не топлят, казват много хора, но аз мисля точно обратното. Мисля, че всички от тези прекрасни неща, които си преживял, имат силата да стоплят душата и сърцето ти. Въпреки, че те са в миналото, ако ти ги доведеш в сегашния момент и ги преживееш отново, това ще се превърне в твое настояще. Това ще се превърне в една вибрация, която ти ще доведеш в настоящето. А когато ти насочиш вниманието си към нещо прекрасно, било той нещо, което се е случило в миналото, ти ще повиши своите вибрации. Когато повиши своите вибрации, ти ще кажеш на Вселената: искам още такива преживявания. Колкото повече започнем да тренираме ума си, да забелязва хубавите неща, толкова повече хубави неща ще изсипва Вселената върху нас. Толкова повече хубави неща ще се връщат обратно към живота ни. Така че не подценявай тази практика. Избери си един красив лист и просто си отдели малко време, когато ти е спокойно, време, в което знаеш, че никой няма да те безпокои, поне за малко, време, в което да започнеш да провокираш ума ти, да си спомни всички тези прекрасни неща, които си преживял през тази година. Уверена съм, абсолютно съм уверена, че ще бъдеш безкрайно изненадан колко много прекрасни неща си преживял през твоята вълшебна 2018. И не просто това, ще създадеш едно малко ковчеже със съкровища, твоя лист, който всеки път, когато го намериш, ще има силата да повдигне и да повиши твоите вибрации. Ще осъзнаеш всъщност, че дори трудна тази 2018 е била безкрайно плодотворна за теб. И вярвам, за всичко това, което си преживял, за твоето вътрешно усещане, за твоята вътрешна еволюция, за твоите мини и големи стъпчици, които правиш в пътя си напред и нагоре. Много, много, много ми се иска да чуваш тези невероятни птички и да съм те заредила с много, много положителна енергия. Открий твой лист и си намери твоето време, в което да седнеш и да разкажеш на самия теб, да си направиш. Аз не обичам думата равносметка, защото тя звучи малко като някакъв пълен завършик на някакъв цикъл, а ние знаем, че всичко, през което преминаваме, всеки край на едно нещо всъщност е началото на друго нещо, но въпреки всичко, излей хубавото, което имаш да кажеш за тази прекрасна година. Изпрати годината с благодарност, с осъзнаване за това колко е била пълна и богата в някакви аспекти в живота ти. Може би не във всички, разбира се. И така, искам да ти пожелая един много вълшебен, магичен, дъгичен и истински меден в сърцето ти да го усетиш този ден. Вълшебен и меден ден ти пожелавам. До скоро! Чао-чао!